Здравейте отново в моя канал. Сте разбрали от заглавието, в днешното видео ще направя ревю на сравнително новия iPhone 17. Ще преминем с всичко, което има, всичко, което на мен ми харесва, всичко, което не ми харесва и така нататък. Та без да ви губя повече от времето с глупости, нека да започнем първо с анбоксинга. Няма какво толкова да кажа за анбоксинг частта, общо всичко стандартно за модерните iPhone е вътре, нищо впечатляващо и ново. Нещата, които реално намираме в самата кутия са устройството, кабел за устройството, съвсем малко книжки и пин за SIM карта. Без слушалки или самия брик за зареждане, разбира се, в типичен Apple-ски стил. Моето устройство е с алуминиева рамка и от така наречените стъклени сандвичи. Като задното стъкло е матово, което на мен лично много ми допада, сегашното ми устройство също е с матов задно стъкло и е доста удобно в ръката. Също така е с леко заоблени ъгли, което също е страшно удобно в ръката, за разлика от по-стари модели като 12, 13 и 14. Устройството също така е с 6,3 инчов супер ретина екран, който поддържа 120 Hz, HDR10 и до 1600 нита Peak Brightness. И също така е с тази конкретна резолюция, която виждате на екраните ви. Телефонът от кутията идва с iOS 26 и има до 7 години сапорт. Процесорът е новият Apple A19, който бих казал, че е предостатъчен за нормални социални мрежи и някоя лека мобилна игра. Също така, разбира се, телефонът няма слот за SD карта, може да бъде взет с 256 ГБ или 512 ГБ пространство и идва с 8 ГБ RAM. Като в днешно време 8 ГБ RAM може да ви се струват малко, но това е Apple, тяхната операционна система е оптимизирана за това, което е, и 8 ГБ RAM се представя доста добре в сравнение с други телефони, които са на същата цена с повече RAM. Камерите на телефона са 248 мегапикселови сензора, като те двете общо могат да снимат до 4K 120 FPS или 1080p 240 FPS. Селфи камерата е 18 мегапикселова и може да снима до 4K 60 FPS и 1080p 120 FPS. Какво е реално и моето мнение? Аз всъщност смятам, че вече няма нужда да си купувате Pro iPhone и че това е достатъчно Pro за абсолютно всеки човек. Реално в днешно време Pro 17 Pro идва само с една допълнителна камера, иначе екрана и общо всичко останало освен екрана и батерията са напълно еднакви. Така че бих казал, че това е напълно перфектният телефон, ако искате да си взимате iPhone. Дали аз бих си го взел, ако съм на 16, 15 или 14, абсолютно не, но ако съм по-надолу, задължително бих си го взел. Това беше реално първото ми хардуерно ревю в този канал. Надявам се то да ви е било харесало. Ако да, може да го харесате и аз ще направя още такива видеа с различни неща, различна техника. И така, ще се видим в следващото видео. Чао, чао!